знаеш, що е маке, се юнак! Директно от митичния, не ви чувам, бъдем и сектор Пирин, Благоев град, атакува като Хектор. На гнездото трудно се играе, капиш, Благоев град за вас е пак Париж. Гостуващият отбор ходи поле кърнак, знаеш, що е маке, се е юнак. Гордостта на Македония е наша Пирин, гордият орел за чуждата защита е невидим. Сто години, сто години